този епизод ще видите матч срещу Шахтьор, както и матч срещу Ливърпул от Висшата лига. И добре дошли в епизод номер 8 от нашата кариера с Арсенал. В този епизод ще видим матч в Шампионската лига срещу Шахтьор Донецк, както и матч срещу Ливърпул от Висшата лига, гостуване, домакинство. Две домакинства в този епизод. Така че направо се впускаме към матча от Шампионската лига. Добре дошли на Емирейтс в втория сблъсък от Шампионската лига. Да чуем химна на Шампионска лига. И така, в първия сблъсък спечелихме срещу Аталанта с 3-0, така че надяваме се и този мач да направим добро представяне. Отново Деспанчес на вратата, Томас Партей, Салиба и Кивиор защита, петима отпред, Мартинели, Луис Кели, Деклан Райс, Одегор и Джовани Коенда на върха на атаката, Габриел Жезус и Бенджамин Сеско. Заложили сме по-различна схема в този сблъсък. Така че играем срещу по-лекичък съперник, така че се надявам, че може да си го позволим. Деспанчес след добро представяне в матча срещу Нюкасъл, както и в матча срещу Аталанта, отново спечели титулярното място и след издънката на Давид Рая няма как да не стартира просто. За Шахтьор стартовата едина историка, предполагам, че трябва да видим, да. На вратата Рижник. Тук няма ги знам, няма успее. Педро Енике, Бондар, Матвиненко, Конопля, Степаненко, Кевин, Судаков, Кръс, Зубков, Сикан. 100% нито едно право име не съм казал, но няма значение. Нека да започваме този сблъсък. Арсенал, Шахтьор, Мартин Одегор. Дали ще пробва директен удар? Мартин Одегор. Шут на Одегор! И топката някак се е изкарана от гол линията от вратаря на Шахтьор. Ранен шанс, който можехме да поведем. Но не, късмет. Луис Кели, Бенджамин Сеско, паса е за Габриел Мартинели. Той е спрян. Джовани Коенда отмъква топката и напредва. Добре успява да пробие към центъра на терена. И печели нарушение. Какво грубо влизане срещу нашия 17 годишен младеж. Това трябва да бъде картон. И дори червен картон за Судаков. Още в началото на сблъсъка. Мартин Одегор ще се загърби с изпълнението на прекия свободен, да разбира се, но да, бих казал малко пресилен червен картон, но няма как да се каже, че не е заслужен. Одегор да видим сега застава за топката. Шут на Одегор и това е гол. Резултатът е открит. 19-та минута. Мартин Одегор отбеляза от пряк свободен удар. Положението за Шахтьор Донецк става наистина много лошо. С човек по-малко и вече гол назад. Партей. Удар и браво на Деспанчес. Удар в него, но беше силен. Бенджамин Сеско. Какъв паза Габриел Жезус и той с много слаб удар. Бенджамин Сеско, резултата е отвоен. 2-0 за Арсенал в 34-та минута. Определено този матч бих казал, че е на 100% сигурен. Луис Кели. Отново Джовани Коенда. Бенджамин Сеско и спасяване на Рижник. Корнер. И Томас Партей прави резултата 3-0. Много свободно оставен Томас Партей да прави каквото си поиска и той няма как да не се възползва. 3-0 за Арсенал. И край на сблъсъка от Емирейтс. Арсенал 3, Шахтьор 0. Просто доминантно
си ги разбихме, как го кажа, по друг начин, 3-0. И между другото, хора, искам да ви кажа за някои решения, които взех. Едно от тях е да пуснем Габриел Жезус под наем на полусезона. Добре, се иска контузия само за 6 дена, но ще пропусне сблъсък срещу Ливърпул, даже 2 сблъсъка срещу Ливърпул. Както освен да пуснем Сеско, Микел Мерино ще се разкара от него, нямам нужда от него. Най-вероятно ще ни трябва някой по-добър на неговата позиция. Пуснахме този младок. Да го пуснем под наем, както и... Мисля, че само това. Да, точно така. Това са решенията, които взех. Не са някакви много големи. И да се впускаме с блъсъка срещу Ливърпул на Емирейтс. Арсенал посреща Ливърпул в поредния сблъсък от Висшата лига. Този матч нямахме много изморени футболисти, като по чудо за пръв път. И сме готови да използваме абсолютни титуляри, разбира се, Бенджамин Сеско е контузия и няма да може да се включи в сблъсъка, както виждаме. Кай Хаверц ще го замести. За Ливърпул, какво да кажем, не ги видях на коя позиция са. Не мисля, че е от голямо значение в момента. Знаем стойността на този сблъсък, дори без да гледаме класирането. За нас абсолютно типичната 11-торка. Давид Рая ще получи карбланш за пореден път. Се надяваме да си опрости греховете, които направи в по-миналите сблъсъци. Виждаме Вирджил Ван Дайк за Ливърпул, Алисън, ако не се лъжа, видяхме. И така да видим състава за Ливърпул. За Арсенал на вратата Давид Рая. Четворката пред него Тимбър, Салиба, Габриел и Хато. Двойка Микел Мерино, Деклан Райс, Одегор, плеймейкър Букайо Сака, Габриел Мартинели, Кай Хаверц. За Ливърпул същата формация, 4-2-3-1. На вратата Алисън. Рамзи, Джо Гомес, Вирджил Ван Дайк, Цимика, Сендо, Мортън, Мохамед Салах, Коди Гакпо, Харви Елет и на върха на атаката Патрик Шик. Да се впускаме с блъсъка. От Джо Гомес и да видим дали ще успее да се възползва. Одегор пробяга голям терен и пропуска. Сам срещу Алисън беше наложително да стреля със слабият си десен крак и близко до гредата не успя да я наниже във ъгъла. Габриел Мартинели фолиран, това май ще е червен картон отново. В добавеното време на първата част. Лаутаро Ендо е изгонен. Ливърпул са с човек по-малко. Втори пореден сблъсък имаме предимство. Числено предимство. От хора на терена. Не. Харви Елът просто разстреля Давид Рая. Отново глупост от Давид Рая като че ли, защото това беше удар от супер огромна дистанция и не беше с някаква огромна скорост. Мисля, че без проблем тук можеше и да се намеси. Да, вижте Давид Рая къде тръгна. Той тръгна да бяга към топ. Не знам. Определен Давид Рая много се излага този сезон и Деспланчес ще получава повече и повече шансове. 1-0 за Ливърпул. Напредва Сака. Кай Хаверц е добре намерен, успява да се справи. Момент. И това е дуспа за Арсенал в 54-та минута. Дали ще има бърз отговор? Сега ще разберем. Вирджил Ван Дайк не съм сигурен къде извърши тази дуспа. И пак игра с ръка. Момна игра с ръка отново. Но поне този път е в наша полза. Дуспа. Кай Хаверц ще е изпълнителя. Кай Хаверц засилва се и наказва отново в същия гъл, както в последната дуспа, която отбеляза на Лестър, ако не се лъжа. 1-1 резултата е изравнен 54-та минута. Трозърт няма определено нужната скорост. Заради това ще го играе с пасове. Кай Хаверц. Удара Кай Хаверц. Спасяване и топката е изчистена. И тази атака обаче е много добра и Кай Хаверц.
С второ попадение в сблъсъка. Слага като че ли не край. Има още 13 минути, има време за Ливърпул да изравни. Но Кай Хаверц с второ попадение и мисля, че се утвърждава дори по-титулярна позиция от Бенджамин Сеско. 2-1 за Арсенал. Мохамед Салах излиза на голова позиция 2-2. Дори взема топката Мохамед Салах, 83-та минута, бързо успяха да не изравнят. Нямахме много време. Не успяхме много време да държим. Букайо Сака сега пък е изведен. И това е дуспа. Още една дуспа. Деко... Вирджил Ван Дайк сега. С втора дуспа в този сблъсък. Дали ще има невероятна късна драма? Кай Хаверц ще се търси своя хейтрик. Кай Хаверц... Шут на Кай Хаверц и хейтрик! 3-2 за Арсенал в 86-та минута. Кай Хаверц. Драма и късмет. Може би ни спечелиха този сблъсък за сега. Да няма отново някакъв бърз отговор от Ливърпул да стане 3-3. Да не дава Господ. Кай Хаверц отново с много добро изпълнение. Този път реши да търси горния гол. И го намери перфектно. 3-2. Хейтрик на Кай Хаверц. И това би трябвало да е края матча. И да, първото ни спечелено дерби, първият ни спечелен по-голям матч най-накрая във Висшата лига. И загубихме от Манчестър Сити, загубихме от Тотнам. А не, направихме хик с Тотнам по-точно. Но успяхме да победим Ливърпул с определено брилянтна игра от Кай Хаверц. И така ще приключим този епизод. Благодаря, че гледахте. Благодаря, че бяхте с мен за пореден път. И чао, и до следващия път.